черешови, с нощи ги видох нажалени. Фолклор ТВ представя новия фолклорен албум на Светослав Стойчев с любов за вас. Ех, моята баница! Ех и моето вино, по празници и делници хората се сбират. Поръчайте сега на телефон 0720 123 на цена 10 евро с включена доставка. Назад, назад, моме калино. Насладете се на 16 прекрасни народни песни в изпълнение на Светослав Стойчев. Чуйте и невероятните му дуети с Виолета Маринова и Бони Милчева. На сърце ми лежи, мила мамо, на сърце ми лежи. От сърце и душа, с много емоция от Светослав Стойчев с любов за вас.